Красотата е навсякъде и да рисуваш е предизвикателство и красота. Ето сега ще вземем малко от този хубав син цвят. Ще сложим тук на нашата картина. Ето е тук. Ще направим ето това сияние. Страхотно малко от този светлия цвят. Ето е тук. Страхотно. Ще добавим, ще направим някои детайли. Страхотно. В този хубав нюанс ще направим и тази част. Рисувайте! Изкуството носи наслада. Насладете му се!